Здравейте, уважаеми зрители! Фолклорна трапеза вече започна, аз съм Каролина Дичева. Днешният епизод на Фолклорна трапеза ще посветим на билките и техния празник Енев ден. На 24-тия ден от юни Православната църква прославя рождението на Свети Йоан, кръстителят на Исус Христос. Йоан се ражда само няколко месеца преди Исус Христос, за да прокара пътя на неговото учение сред юдейския народ. Той пръв започнал покръсването на юдеите в водите на река Йордан. В народния календар празникът е отбелязан с името Енев ден. Ако искате да научите какви са народните традиции, свързани с 24 юни Енев ден, останете с предаването ни до края. Сега е време и за музикалният старт на днешната ни среща. Избрахме за начало слънчева песен. Слънчице ми, което трябва да научим за Енев ден, са неговите многобройни названия. Чуйте само – Янов ден, Иван Билобер, Иван ден, Драгайка. 24 юни Енев ден, народът ни свързва със слънцето. Според народните представи на този ден слънцето започва бавно да умира. Това означава, че годишното време поема своя път към зимата. Ето защо не бива да събужда очудване у нас народния израз «Еню си на метна кожуха да върви за сняг». На мен лично по-интересно ми е едно друго вярване. Според него, ако някой види рано сутринта на Енев ден, окъпало до се в жива вода, играещо и трептящо слънце, ще бъде здрав през цялата година. А има ли нещо по-хубаво от здравето? Да!
Подготвяйки днешното предаване, си припомних онази позабравена легенда за създаването на България. Бих искала да я припомня, приятели, и на вас. Според легендата, когато Бог решил да раздава земя на отделните народи, българинът работил на нивата и затова отишъл последен за своя дял. Но Господ вече бил раздал цялата земя. Замислил се какво да му даде, не му останало вече нищо. Тъй като българинът бил известен със своята пословична доброта, скромност и трудолюбие, Господ решил да му подари част от своята земя. А това бил раят. И наистина, можем ли да отречем, че нашата родина е кътче от рая? Имаме толкова богата и красива природа.
България е благословена с лековити треви. Ние имаме над 650 вида билки. Те са известни на хората от древни времена. В тях тече живителният сок на земята ни и енергията на слънцето. Ето защо не е случайно народът ни ги възпява в песните си от векове. Срещу Еньов ден в нощта на умиращото и раждащото се слънце, билките имат най-голяма лечебна сила. Затова на Еньов ден рано сутринта моми и жени, врачки и баячки, народни лечители и знахари берат билки, като използват за лек и магии през цялата година. Днес в фолклорна трапеза вече стана дума, че Еньов ден е празникът на билките. По този повод днес ще ви срещнем с Китка Кирова. Тя е любител билкар и се съгласи да застане пред камерата на предаването ни, за да сподели с нас и с вас всичко, което знае за билките от родния си край и техните ползи за човешкия организъм. Чуйте това интервю! Срещаме се тук в една от най-хубавите местности до село Михалци, община Павликени. Нека първо да кажете къде точно екипът сега. В момента екипа се намира в подножието на Момиен скок, на язовир Негованка. Тук природата е страхотна, да ни кажа уникална. Има много туристи, започват така рано пролетта и до късна есен. Тук може да видите много хора, много деца и много чужденци. И много билки. И много билки. Те са темата на нашето интервю сега. Нека да изброите като начало билките, които виреят по вашия край. Ами за начало, като започне началото на новата година, всички хора знаят, че първото нещо, което никне и е зелено, дето има една приказка българска, да се хванем за зелено, това е копривата. Копривата се използва и в кулинарията, използва се и за чай, и корените на копривата също, така че това е един много полезен вид копривата. С какво е полезен той за човешкото здраве? Ами първо с многото витамини и подсилване на имунната система. Повечето хора пият отвара от копривата, но по-възрастните хора предпочитат да правят баници, да използват яхни и коприви, супи от коприви, помага и при главоболието. Какви други билки виреят тук? Ами след това се появява, след копривата в нашия район, това е рукулата или така наречената по-народно му глухарче. Глухарчето също се използва в кулинарията, за салати. Корените на глухарчето също се използват.
И преди всичко за чайове, тистата и от корените. С каква цел се консумира, ако човек има нужда от него? Ами, човек има нужда от всички микроелементи и затова специално за руколата знам, че съдържа витамин С. Освен витамин С, хората го използват, руколата се използва и за пречистване на кръвта. Подобрява кръвообращението. Вие самата събирате ли билки и как ги съхранявате, как ги приготвяте? Аз по принцип събирам тия билки, които се използват в кулинарията. За мен, примерно, риган, куприва, свирчовина или така наречения черен бъз. Правя сокове от него. Той също е богат на витамин С и стават страхотни сокове. Ригана го използвам за подправки. Мащерка също бера за подправки. Кръвен здравец използвам, т.е. за високото кръвно налягане. Преди всичко, който от едно време от старите баби знаят, че се използват по три листа, които се дъвчат в суров вид. Използвам също салвия за подправки и прясно в салата да се постави. А сушението просто ги бера на, свивам на китки на сенчесто място, докато се изсушат листата с стеблата. След това ги смилам финно на прах, като чубрицата. Чубрицата също е една много хубава подправка, която е за високо кръвно, т.е. за понижава холестерола. Това също се знае от едно време. През този време, в началото на годината, се появяват повечето растения, които се използват. Те са полезни за самия човек и затова се използват в кулинарията. Спанака, който, примерно, салатата, която сме свикнали да използваме като салата, предястие, от години наред ползвам спанак. Страхотна салата става от спанака. Много по-вкусна, отколкото обикновената маруля. Имам дърво, гинко билоба. Събирам си листата от гинко билобата за чай. Помага на мозъка, просто за запазване на паметта. И също е много полезен. Липовият цвят идва след салвиите. Той е специално за хората си го сушат на вестници, на сянка. Той специално е за дихателната система, по-точно гърло и бял дроб. В нашия край има много и лайка. На времето я беряхме с едни специални такива дървени сандъчета с остриета. Сега си ги... Лайкоберачки. Лайкоберачки. Сега си ги берем на ръка цвечетата. И сушим по същия начин, на по-тъмно и на сухо, проветриво място. Ако е на китка, се провеся на разни въженца там. А пък ако е само цветове, се поставя на хартия и на проветриво място. Лайката се използва преди всичко за гърлобол, за болешки в гърлото и при зъбобол. И въобще е много приятен чая от лайка, дори без захар. Страхотен аромат има. По нашия край има също, много рядко се среща жълтия равнец, но белия равнец редовно така по улиците човек може да намери бял равнец и да си набере. Той не е ароматен, но е много приятен като отвара, за успокояване на стомаха, на чревния тракт и по принцип хората си го берат. Помага и при проблеми с някои гинекологични заболявания при жената. Друго растение, което е и билка, и градинско растение, това е невена. Невена по същия начин се използват цветята му. Един път той се използва като мехлем.
мазило при рани, като се стопява чиста мазнина с цветовете и сушените цветове на нивена. Оставя се в едно флаконче или в кутийка, съхранява се в хладилник на хладно място и при всякакъв вид рани, като се намаже човек с раните си, намаже с този мехлем, заздравяват много по-бързо. Освен това, той се използва и като чай, особено при в гинекологията след проведени процедури, след операции при жените. А при вас има ли шипка, глок? По-късно вече, да. Има шипка много. Глога един път се използва рано пролет, когато съберат цветовете му за медицински нужди, а като плодчета след това може да се използва и в сладкарската индустрия, може да се използва и за чайове. Тоест, използва се и цвят, и плод. От шипката какво правите? От шипката се съхранява по същия начин за зимно време за чай, а от шипката иначе става страхотния шипков мармалад от преди 50 години, който е вкусил и който знае какво значи шипков мармалад. Вие правите ли си го в днешно време? Да, но е много трудоемко. На 2 години един път прави опит. Какво ще пожелаете на нашите зрители по случай Еньов ден? Ами по случай Еньов ден мога да пожелая на всички ваши зрители, на целия български народ, да използва по-често билката вместо лекарството от аптеката, защото ние сме богати. Преди всичко имайте предвид, че всяко зелено стръкче, всяка зеленина, това е витамин, някакъв микроелемент и затова ползвайте природата, за да бъдете здрави. Поред народното вярване, билките, събрани на Еньов ден, имат най-голяма лечебна сила. Но на този ден магическа сила придобиват и водите. Според вярванията, водата в реките и кладенците на Еньов ден е лечебна, защото слънцето се е окъпало в нея. В някои краища на България хората вярват дори в лечебната сила на Еньовската роса. Еньов ден е и ден, който разделя годината на две. На 24 юни денят е най-дълъг, а нощта най-къса. Затова от стари времена Еньов ден е повратна точка в празничния календар. Денят е много удобен за гадаене. Изпълнява се и така наречения обичай Еньова буля. На Еньов ден е
известен с това, че е празник на билките. По различните краища на България той се празнува по различен начин. Тук съм направила малко една такава съвкупна, една симбиоза между различните краища на страната, за да може да се види ритуала в неговата по-пишна форма, така да се каже. В първата част, той е разделен на три части, в първата част ще се види деня преди Еньов ден, в който момите си свиват китките с пръстенчетата, оставят ги по звездите в менчето да пренощуват. На другия ден, вече втората част, е утрото, в което баби-баячки, моми-самодиви ходят в гората за билки, жени се молят, които нямат на слънцето, които нямат деца за рожба. В третата част вече самото напяване на китките с Еньова буля, с пеенето на децата, с известната песен «Бръкни Еньо, извади пръстенче», китка с пръстенче, и така да пожелаем на зрителите приятно гледане. Бръкни Еньо, извади пръстен. Червено вино в стъклена чаша. Що е то? Крачмар. Браво. Удрана крава през село минава. Що е то? Кайдар. Тя е тази кит. Кайдар. На стол седи скален, пише. Учител. Мокър. Келя бължи златни обици. Що е то? Златар. Тя е тази моята. Се злато ще носиш. Златар. Златар. Харесахте ли китките? На кой какво си падна? Айде сега двете най-голями момичета да вземат венеца, да се промушите през него. За здраве. Три пъти да се промушите за здраве. И на различни страни да излезате. Тя си на Еньо, тихом домаше.
Оеньо, еньо, хубаве еньо, оеньо, еньо, хубаве еньо. Върни са, еньо, върни са, сине, върни са, еньо, върни са, сине. С нощи момите билки обраха, билки обраха, сине. И се пребраха. Оеньо, еньо, хубаве еньо. Оеньо, еньо, хубаве еньо. Любовници, приятели да намерите. Любовници. А ние ще ви дадем сега питки с мед по едно залъче, за да опитате и да видим на коя мома коя мома ще ни покани най-напред на сватба. Както е сладък меда на пчеличките, така и вие да сте сладки на ергените. Кои са най-често срещаните билки по вашия край? Ами най-много съществува и вие ще видите и на Венеца белия равнец, жълтата ениовчето сега е цъфнало рано-рано, но успяхме да наберем специално за празника днес. Една билка, която се използва в много, тя е много лековита, смрадликата, вратига, комунига, дори и липов цвят сме набрали и той ухае много хубаво, цялата сцена отзад ухае. В днешно време хората ползват ли билки? Ами да, ползват. Тук по нашия край ползват билките и млади и стари ги ползват. Ги познават? И ги познават. Не всички, но ги познават някои. Основното за децата не е нормално да познават всички билки. Това е като че ли една такава тайна на по-възрастните жени, защото е и нормално те да са пазителките на традициите в семейството и да знаят и да се лекуват семействата по свой собствен начин. Тъй като Ениов ден съвпада с лятното равноденствие, то в народните обреди, свързани с празника, слънцето е на особена почет. По тази причина и ние днес ще го почетем със специална пита, пита във формата на слънце. Вижте тази рецепта от Хисарското село Старо Железаре. Уважаеми зрители, интереса на нашия екип към кулинарните традиции на България днес ни доведе в село Старо Железаре, което се намира само на 12 км от общинския център Хисария. Тук ни посрещат жените от групата за автентичен фолклор към народно читалище Тодор Драганов Пашколов с художествен ръководител госпожа Минка Плювкова. Но в момента до мен е госпожа Донка Салиева, която е готова да ни покаже как се прави пита слънце. Здравейте! Да, здравейте! Добре дошли в Старо Железаре. Заповядайте, посрещаме ви с цветя. Благодаря! Да. Срежат чудесно. Да. Вашата градина, предполагам. Моята градина, за лично от моята градина, да. Какви продукти ще използвате за приготвянето? Ами, са много неща има. Ще ви покажем сега. Най-напред започвам с брашното. Пресявам брашното, за да може така да влезе малко кислород в самото брашно, стане питата по-пукава. Много пити ли правите? Много. 30-40 години меса тази пита и много е харесват нашите хора тук. По кръщенки, по сватби, да. Освен брашно, какво друго ще сложите в нея? Слагам сол, захар, кисело млеко, яйца, олио, оцет. Това е. Голяма ли става? Става голяма, да. Напълна тавата. А защо сте я кръстила слънце? Ами ще я видите, защото има лъчите са като на слънцето. Такава е. Така сме я кръстили. От много отдавна я правя тази пита и се харесваме. Какви други неща правите от тестени изделия? Тестени баници правим, мекички, всичко, каквото. Сега започвам с месенето на питата. Най-напред слагам солта. Една супена лъжица сол. Една супена лъжица захар.
една супена лъжица кисело млеко. Маята, най-напред слагам маята. Олио слагам. Една супена лъжица. И оцет. Една супена лъжица оцет. Оцета с какво ще помогне? Помага на маята, обаче и тестото става много еластично. Много е хубаво. И водичката. Половин литър вода слагаме. Хладка водичка, за да може маята да тръгне. А тази смес ще престои ли сега или ще използвате веднага? След като меса втасва един път, втори път пак втасва, два пъти втасва тази пита. Едно яйце слагам тук и другото яйце вземам само жълтъка за подмазване после. Слагам го в една чашка тук с малко олио, за да стане коричката по-мекичка. Зато и прибавям и малко олио в чашката с той, с яйцето. Да, и после се слагам, започвам месенето на тестото. Ето това го казвам и огрипка, с нея се слагам бършанцето. Разбърквам хубаво, да може да попие всичко, да поеме брашаното, да поеме от сместа. Нека да кажем тук на нашите зрители, че в момента се намираме в Дома на традициите. Уважаеми зрители, ще имате по-късно възможност да разгледате посредством нашата камера как изглежда този дом. Какви събития се случват тук? През лятото идват много туристи от Хисара, от туристическия център ги изпращат и винаги меса прясна такава питка, топла. Посрещаме ги с питката, много са доволни хората от Израел, от всякъде, от много, много места. А показвате ли им така как се замесва тестото? Винаги им показваме, да, винаги. Една пита им раздаваме още на там ги посрещаме отвън. А другата показваме как се прави нашата питка. Как реагират? О, записват си, питат, интересуват се. Да, много, много са доволни, особено израелците. От Съюза идват от всякъде. Какви са тайните за доброто тесто? Тайната за доброто тесто е брашното, най-напред, да е хубаво брашното. Маята сега е много хубава и втасва много бързо с маичката и така. Но най-важното е брашното. Тази пита слънце по какви поводи я правите или тя не е обрена, свързана с празник? Свързана е с празници, кръщенки, по сватби, понеже е на парчета и много е удобна за даване, така за хубава става. Ще видите каква е хубава питка. Опитвала ли сте да правите квас? Или знаете ли как става? Ами не, за квас не мога да ви кажа. Нашите баби някога съм гледала, обаче от хляба откъсват и го слагат в една торба. И този квас се стои за следващия път, след една седмица като месец. Вече то е ферментирало, втасало и там хващаха маята. Така съм гледала, но аз не съм опитвала. Така, слагам малко олио в купата и оставям да се почини тестото. Ето така да го облажим от всякъде, да поеме малко мазинка, да не хваща коричка. Това е за първото втасване. Това е първото втасване. След като напълни купата и почваме второто. Моделирането. Да, моделирането. Добре, ще изчакаме. Уважаеми зрители, продължаваме втория етап от приготвянето на пита слънце. Предстои тя да бъде моделирана. Тестото, както се вижда, вече е втасало. Слагаме този кръг, така го наричаме ние. Винаги на него си месим, си
слагаме питата. Тестото вече е в тасало, много хубаво. Разделям го на три части. Не се премесва отново с брашно? Не, не се премесва. Кръга от какво дърво се изработва? Някакво дърво, което не се измята, не се изкривява. Много е хубаво. От колко време го имате? 40 годишно е и се го пазва. Много отдавна. Сега малко мазлинка слагаме на кръга. Така да се подмажа. И започвам разтилането. Без точилка, само с ръце? Без точилка, само с ръце. Качка. Колкото може, колкото се разточва, толкова е по-хубаво, толкова става по-много лисно тестото. Така. Слагам още малко мазлинка отгоре. А може да върви така да се... Така, обръщам го от тази страна. Много лисно тесто ще се получи. Да, много лисно. И после като разчупи питката, личи си листата как са. В някои питки слагат и сиренце или тази... Това вече отива към тутманик. А това е питка, която може да се яде, да се консумира с ядене, например с яхника, с нещо друго, каквото е изготвено. Ето получи... много яйца. Получава цени балончета. Да, тук, това който... показва, че е в тасало добре. Да, много добре е в тасало тестото. И добре се разтила, няма да се къса. Да, слагам вече и третата част от тестото. И ще видите после как го разпределям. Личи си, че много пъти сте я правила, защото бързо действате. Всяка седмица правя за музея питките. Всяка седмица. От Бангладеш имахме хора, така се радваха, опитваха. Показвахме им как правим питката и те се намесваха, сеят брашното. Е така с ръцете и те. Доволна съм, че днес и нашите зрители на фолклорна трапеза ще имат възможност да наблюдават вашата работа. Цяла България ще научи. Да. Сега тестото разделям на 4. Всяка четвъртинка разделям още на 4, може и на 5, може и на триъгълничета ги правя. И всяко триъгълниче разтилам като круасанче. Най-напред ще вържа в средата. Да стане по-красиво. Отмазвам тавичката добре. Някой път слагам и хартия за печене. Но обикновено така. Вързвам най-напред 4 парченца в средата. Ето тук. Са центъра, както разбирам. Да, това е центъра на питката. Стане по-красиво. Тук имате ли традиция да приготвяте такива празнични питки, но за традиционните празници? Да, Гергьовска, Великденска. Гергьовска правим, Великденска отгоре с яйца. Ето. Великденската е с яйца? Великденската, да. Боядисваме яйцата и после ги слагаме и печем заедно с яйцето. А Гергьовската с какво се отличава? Гергьовската е обикновена питка. Обикновена питка си правим. Не е така. Така, цяла питка. И сега разтилам всяко парченце, навивам и опъвам. Колкото опъвам, толкова по-добре. По-листенцата се разделят после.
Е така. Ето това е важно да се знае. Да, е така. И вече слагам, ето слънчевата... Лъчите. Лъч, да. Това е слънчевия лъч. И зато я наричам слънце. Аз съм се измисляла. Някой път, когато хората са повече, може и 30 да направят такива. Някой път, ако са по-малко, например, за 20 човека, 20. Реже по-наедро и питките стават по-ядрички. Капризна ли за изпичане една такава голяма пита? Не е капризна, зависи от печката. Печката пече много хубаво и си... Не, 55 минути изпичам. В студена фурна, винаги казвам на хората, в студена фурна питата. Защо? Докато загрей фурната, питата напълни. А пък ако е много пълна питата, например, излязла от тавата, да, става на дупки, превтасва. А като я сложа, малко под един пръст под тавата да е. Значи питата става на ленце, така. Не е превтасала. Така съм и хванала чалъма и винаги в студена фурна. Опита и тук си казва думата. Да, много, много важен е опит. Уважаеми зрители, виждате колко е сръчна моята домакиня днес. Тавата вече е пълна. Сега какво следва? Сега следва да втаса питката. Намазваме с жълтъка, поръсваме с сусам. И във фурната за 55 минути в студена фурна. Винаги ги слагам в студена фурна и питките стават много хубави. Добре, ще изчакаме второто втасване на тестото. Да. С напредването на рецептата се повишава и настроението тук. Да. Сега какво следва? Сега вижте нашата питка колко хубава стана. Чудесна е. Таса, много хубава таса, но има едно условие. Значи пипаш тестото, пипаш и буската. Колкото е мека буската, толкова да е меко тестото. И тогава вече питката е готова. Ето, с жълтък и малко олио съм сложила вътре, за да е мека коричката. Намазвам хубаво питката, но не до тавата, защото се залепва. Да. Пълна сам така. Намазвам я хубаво, поръсвам с сусамче. 55 минути в моята фурна става питката чудесно. В студена фурна. Случвало ли се някога да не се получи? Не. Маята сега е много хубава. Кото и да стане, питката винаги втасва хубаво. Ние в днешно време печем във фурни, но в миналото спомняте ли си вашите да, родители? Да, помня. Моята баба печеше винаги в подницата, връшник отгоре, слага жар и също, но правеха ги много по-тънки. Това се казваха краваи. Кравай, не пита, а кравай. И правиха ги по-тънкички, се изпичаха много хубаво и много хубав вкус имаха в връшника, в подницата. Подница. Пещи ползвали ли са по този край? Имаш пещи, много ли подворовите още специални имаме, пещи? Още имаме пещи и печем сега в момента хляб не пече, магнетата печем. На Гергьовден си пече магнет. Сега, след като намазахме с жълтъка, поръсвам обилно с сусам. Той се залепва, много хубаво се залепва с... И не пада. Придава допълнително. Да, много добър вкус и така е красиво. Айде всички да го сложим, да стане по-вкусна питката. Хайде сега до фурната. Тя не е включена. Вие ще я нагласите. Студена фурна. Слагаме вече, питката е готова. Слагаме в студена фурна. 55 минути. Питката е готова. Покриваме с мокра кърпа и фолио отгоре, за да стане мека коричката и готов за яден. Ще имаме търпението да я изчакаме. Да, ще изчакате, ще се хапнете от питката и от нашата хубава чубрица. Готови сме да видим дали питата е готова. Ще проверим, да видим. Ето, готова е. Така хубаво се зачервила. Ето я. Изглежда чудесно, чудесно наистина. Чудесно е, да. 55 минутки толкова. Изпича се и отдолу, отгоре и отдолу.
сега покриваме с кърпа, за да запази малко така влагата, да се домекне коричката. Благодаря много за тази пита, която приготвихте пред нашите зрители. Бъдете жива и здрава и още много-много пити да направите. Скъпи приятели, имайте готовност да си запишете рецептата на моята домакиня Донка Салиева. Пита слънце. Необходими продукти. Брашно около 1 кг. Сол 1 супена лъжица. Захар 1 супена лъжица. Кисело мляко 1 супена лъжица. Яйца 2 броя. Олио 1 супена лъжица. Оцет 1 супена лъжица. Суха мая 1 пакетче. Вода 300-400 мл. И на Енюв ден има именици. Това са всички с имената Яна, Янко, Еню. Поздравяваме ги със специална песен. Следващото издание на Фолклорна трапеза, приятели, можете да гледате следващата седмица. До среща тогава!